е жираф. Баща ми е жираф. Раз, два, три. Здравейте, приятели! Вие сте с Кой е по-най? Единственото по рода си детско телевизионно шоу за артистични и забавни деца до 7 години. Аз съм Енчо и имам честа да обявя първия кръг на нашето предаване. В първия кръг, като си мой приятел и продуцент на това предаване, ще избере децата, които после ще се качат на сцената. Благодаря, Енчо. Здравей, приятел. Здравей. Как се казваш ти? Мартина. А ти? Валерио. Как? Валерио. Магигадо, хайде на нива. Магигадо. Чудесна си! Стилчер. Може да го започнеш хубаво и смело, с най-хубавия глас, който имаш. Давай. Скача живо и игриво, катерича катериво, от високата ела полетя като стрела. Браво! Стиш. Последно? Стихче песничка. Песничка. Добре. Стройна се Калина вие на брега осамотени. Стройна се Калина вие на брега осамотени. Чудесна си. Бягай при бата, Енчо. Ми Зохарко, братко, имаш и си татко, имаш и си байка, за теб да се вайка. Добре, чудесен. Бягай и ти при бата, Енчо. Ти какво си ни подготвила? Песничка. На пръсти се вдигам, баба Марта стигам. На пръсти се вдигам, баба Марта стигам. Галица! Я брати една целувка на камерата. Чудесно. Я една хубава усмивка в камерата. А така. Леля заба забулана, ах каква е мазелана, да работи тя не сте. Браво. Ти какво си ни подготвила? Стихче. Добре, стихче. Може да го започнеш с хубав глас. Слънце, слънце, акробате, меца, цеца, факирка. Ние клони сме с бате, всеки сметно пее свирка. Я го започни по-силно и по-смело. Слънце, слънце, акробате, меца, цеца, факирка. Ние клони сме с бате, всеки сметно пее свирка. Имахте някакъв спор с мама, така ли? Да. Какъв спор имате с мама? И тя иска песничка, аз стихче. Ами тя да си пее песнички, като иска песничка, а? Да. Ами така е, я и кажи, мамо, ти си пей песничките. Да. Така си казвам стихчетата. Да. Червена шапчица тръгнала, при баба си отишла. Вълка дошъл, вовеца дошъл. После разпорил корема на вълка и живи и здрави ще излезе червената шапчица и баба й. И кефтетата, които ви е взял вълка. Да. Добре, сега да чуем песничката, която мама като режисьор настоява да изпълниш. Айде. Да. Помислих и какво помислихме? Да не изпея. Ало, ало, слънчице, моля покажи се. Добре, дай да спазим сега тази тоналност. Ало, ало, слънчице, моля покажи се. Айде отначало ти. 3, 4. Ало, ало, слънчице, моля покажи се на децата. Ми чудесно. Ми повече ми харесва избора на мама. Баба Марта, малък сечко с въсен кихна и замина си далече. Баба Марта се усмихна и на Слънчо светъл реч. Хайде, Слънчо, ставай, сине, цяла зима спа на воля, а сега поля, градини тебе чакат и се моля. Бате, кой е тоят сина герой? Левски, мило братче, се нарича той. В робство и неволя беден се родил, но сърца порасъл малкият Васил. Ободрил народа в мъка и беда, готвил го да тръгне в бой за свобода.
Добре, благодаря. Тихче. Дай да го чуем с смел, хубав, силен глас. Давай. Любими думички обичам, по книжки да чета, да сричам. Можеш ли да го започнеш? Ама нямаш микрофон. Любими думички обичам, по книжки да чета. Добре. Бягай при бата Енчо. Има още. Ама ще го чуем цялото на сцената. Аз съм българче обичам, нашите планини зелени. И българче да се наричам, първа радост е за мен. Аз Не го издавай нататък. Михайла Михайла, на колко си години? На 8. на 3 На 3, добре. Откъде си? от къщи. От къщи. Ти си кукла от къщи. Да. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P. Чудесно. Връзваме си мартинички, белички, червени. Да позрежнем рана пролет, весели за смех. Не искам в съня ми да мисля как да живея в самота. Не искам тъмнина, не искам в ума ми решетки сиви да спират. Какви драми само, а? Баба Марта бързала, мартенички бързала, бели червени, първо на гората, да листат листата и Да какво правят листата? да листат листата и после да дойдат всичките щъркелите птичките. А този барабан каква функция има в това изпълнение? Няма ли да го биеш от време на време? Щях да го бия, обаче реших да е костюм просто. Той е барабан костюм. Имат си мама и татко дете и за детето се грижат се те. Гледат го сякаш е цвете в саксия, всичко. Ама така много набързо става всичко. Опитай се по-бавно, по-спокойно и с по-силен глас. Поеми си въздух, спокойно, бавно и смело и силно. Айде. Имат си мама и татко дете и за детето се грижат се те. Гледат го сякаш е цвете в саксия, всичко поднасят му те на тъпсия. Врато весело запява зимата си, заминава бялата хокиче. Добре. Качал в игрите по-добре от лъв. В битките с пашите винаги бил пръв. Добре, ма опитай се с един по-героичен, по-смел и по-силен глас да го кажеш. Скачал в игрите по-добре от лъв. Ама не е смешно, защото става въпрос за Василевски. Скачал в игрите по-добре от лъв. В битките с пашите винаги бил пръв. И нататък? Има ли още? Не знам. Зеленчуци, който не яде, той голя не ще да порасте. Не ще има розови страни, всеки ще го победи. Джаз версия. Oh, yeah. Чушки, чушки, чушки. Сега да видим първата участничка. Тя е вече на сцената. Здравей, Михаела! Здравей! Здравей. На колко си години? Колко? На 3. На 3 години. Откъде си? От София. Я да видим кои са с Михаела тук на шоуто да помагат с ръчичка. Кои са тези хора? И тати. Мама и тати. Каква е професията на баща ти? Той ме гледа, А майка ти? изкара парички. Охо, баща ти е в майчество, така ли? Да, А той всъщност е в татинство. да. Да не биде обратното, казва той. Нещо прави така. Да не би той да работи и да изкарва пари, а майка ти да ти гледа. Мама работи. Мама ли работи? И какво работи мама? Изкарва парички. Как ги изкарва?
От компютърът. От компютъра изкарва пари? Да. И как? Тя работи на компютър. И как? Откъде излизат парите от компютъра? Не знам. Не знаеш, тя се крие като вади пари. А тати, как те гледа? Гледаме в София. И какво значи да те гледа? Така стои и те гледа. Да, гледаме. А нещо не прави ли? Готви ли ти? Да. Какво ти готви, тати? Супа. Това е най-хубавата му супа. Топчета, не обичам топчета, не ям. Ама само супичката сърбаш. Да. Друго къпи ли те? Да. Сменя ли ти памперса? А ти с памперс ли си? Не показвай, не показвай. Не показвай, само питах. Не съм. Не си, вече си голяма, така ли? Миеш ли си зъбите сутрин? Мама ми ги ми. Майка ти мие зъбите. Тати. Тати ги мие? Да. Добре, хубаво. Ръцете миеш ли си винаги? Да. Редовно. А очите? Не, защото ми гори. Лютите сапуна. Да, пари ми. Горити. Парите, по-точната дума парите. Какво ще изпълни сега, песничка или стихче? Песничка. На пианото е Пламен, давам ти микрофона. Ти си първата звезда в днешното шоу. Успех! A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, and Z. Now I know my ABC. Next time I'm choosing a winner. Това на какъв език беше? На какъв език е това? Английски. Ти знаеш английски, така ли? Как е здравей на английски? Здравей. Не бе, на английски. Не зная. Hello. Да. Довиждане как е? Как е? Goodbye. Супер. Каква ще станеш ти, като пораснеш голяма? Жираф. Ще станеш жираф? Да. Защо? Какво ти харесва в тази професия? Обичам жираф. Обичаш жирафите? Баща ми е жираф. Много ми е приятно. Пък майка ми е жаба. Искаш да ми станеш баща, щом си става жираф. Може да се ожени за тебе. Искаш ли да се оженим? Вие си говорите на жирафски. Добре. Какво? Смешен. Смешен е, нали? Много е смешен. Като станеш жираф, може да се омъжиш за него? Не. Добре. За кого ще се омъжиш? За никой. За кой? За никой. За никой няма. Няма да се омъжваш. Не. Добре. Може пък да се омъжиш. Да. Добре. Красива усмивка към камерите, бъдещия жираф Михаела. Ето и ние имаме едно малко жиборанче, което се превърна в жираф. Получаваш един подарък от нашата шоу. Ти на колко си години? На 6. Откъде си? От София. Да видим кои са с Иван тук, да ми помахат с ръчичка. Здрасти, мама ли е това? Да. Каква е нейната професия? Счетоводител. Какво правят счетоводителите? Работят по компютрите. Ама, ето виж сега на Михаела, майка й вади пари от компютъра. Майка ти какво прави? Като работи по компютъра и дават пари в фирмата. Тя дава пари този път. Да, и те и дават пари. И те и дават. Какво е повече? Парите, които тя дава или парите, които взема? Тя работи и дават парите, които си ги е изработила. Браво на момчето. Как знае? Песен или стихче, какво ще изпълниш? Стихче. Давам ти микрофона. Ти си нашата звезда. В кой е по-по-най? Успех, Иване! Миздохарко, братко, имаш и си татко, имаш и си майка, за теб да се вайка. Нямам си аз татко, нямам си аз майка, за мен да се вайка. Имам си сестриче, бялото кукиче. То за мен е татко, то за мен е майка, то за мен се вайка. Много хубаво пролетно приятелско стихотворение. Откъде го научи?
от мама ми го каза. Я кажи ти какъв ще станеш като пораснеш голям? Полицай. Защо? Защото помагам на пътното движение. Аха, ти ще станеш полицай от КАТ. Не знам. Нали КАТ отговарят за пътното движение? Да. Тия, които са с белите шапки. Да. И с палките. Да. Ето ти една палка. Абе, не така, това е за бум-бум, за гонене на престъпници. Тя и с тази става червена, вижда се. Сигурно, да. Дърво. Я кажи на какъв цвят се минава? На какъв цвят се минава на светофара? На зелен. Жълтото за какво е? Жълтото да се приготвиш за тръгване. Че ти си готов да управляваш пътното движение, Иване, браво на те. Красива усмивка към камерите. Държище регулировчик Иван. Аплодисменти. Ето, получаваш една книжка подарък от нашото шоу. Дръж си за мене. Малко те е страх от високата сцена. Да. Казваш се Рая. Да. На колко си години, Рая? 3,5. А откъде си? От Пловдив. Я да видя кои дойдоха от Пловдив. Чакай да ще се смени ръчичката и така. Кои са от Пловдив заедно с Рая тук? Ето ги, виждам ги, майка ти и баща ти сигурно, нали? Да. Какво работи мама? Какво работи? Какво прави като отиде на работа? Не знаеш. А тати? Какво работи? Има фирма за климатици. Фирма за климатици? Това е много сложна работа да връзваш климатици. Ти какво си подготвила? Песничка или стихче? Стихче. Защото си облечена като балерина с И аз пачка. съм балерина. Харесва ли ти? Ти си момче. Искаш ли да правим един Ти си дует? момче, ти не си балерина. Ти си балерин. Нали Ти така? си, ти си. Как се казва на мъж, който танцува балет? Балерист, балетист. Как е точно? Не знам. Не знаеш. И аз не знам. Да чуем обаче какво знаеш. Ти си, давам ти микрофона, да ти държа ли ръчичката така? Връзваме си мартинички, белички, червенички, да посрещнем ранна пролет, весели с мен. Цъфна бялото кукич, мизуха жълте, а в на папирите клони малка птичка пе. Вече избягаха мъглите, слънцето грява, радостни сме ние, всички пролета настава. Много хубаво. Я кажи ти каква ще станеш като пораснеш голяма. Докторка, Защо избра тази професия? защото искам да лекувам болните. Много хубаво. Сега искам една красива усмивка към всички бъдещи пациенти. Аплодисменти. Получаваш едно зайче подарък. Здравей, как се казваш? Люля. Как? Люля. Люля. Не, тук пише Юлия, а не Люля. Я кажи Юлия. О-о. Кажи Юли. Люля. Добре, как? И така звучи сладко. На колко си години? На 3. Откъде си? От къщи. Верно, къде се намира вашата къща? От Овчо. На първи Анди сме. На кое? По-далече сме. По-далече, към Овча купел нататък. Да. Аха, я да видим кои дойдоха от Овча купел. Здравейте. Това е мама. Какво работи тя? Тя работи неща. И какви неща? Ясно, че неща ще работим. Песни. Удува. Купува. Мамо, какво купуваш? Песни, лудува и купува, така ли? Да. Откъде вземате пари? Тя взима от работа. Това е хубаво. Добре ли, като отиде на работа, какво прави? Работи. Песни, лудува и пълува. Да. Добре, песничка или стихче, какво си подготвил? За брапчо. За братчо? Ах, Или за брапчо? Или за врапчо? за брапчо. Абе, я да го чуем. Абе, брапчо, весело за... Чакай малко. Това е песничка, нали така? Да.
Давам ти микрофона, ти да си я държиш. На пианото Пламен ще ти помага. Айде, 3, 4, силно. Братко весело запяв, зимата си замина, бялата коките спи, сняг навън не вали. Спря снега, така ли? Да. Че хубаво. Я кажи, като пораснеш голяма. Много голяма. Каква ще станеш? Силна. Като Станка Златева. Силна. Борец. Жена борец ли? Една канадска борба! Готова ли си за канадска борба? Раз, два, три! Ти сега си много силна. Добре, като станеш много силна, какво ще правиш? И друга. А другите ще ги побеждаваш, така ли? Добре, красива усмивка към камерите. Най-силната люля. Ето ти едно зайче подарък от нашото шоу. Ей сега, силен скок! Здравей, приятелко. Здравей. Ти на колко си години? На 6. Аз елегантна, каква хубава шалче имаш. И се казваш Марти. Да, На колко си години? на 6. На 6. Откъде си? От София. Я да видим кои са с Марти тук. Да помахат ръче. Кои са тези хора? Мама и тате. Я разкажи малко за тях. Каква е професията на баща ти? Ами той чете документи. Какви документи? Не знам. Не знаеш, какви не ти дава да четеш от неговите документи. Аз не мога и да чета. Едно тигърче. Удрал си му кожата! Какво е това тук на врата ти? И тук отгоре на косата ти? Какво е това? Какво е? Добре. Добре, само тук. Това е само шал, бе. Това е диадем. А това е животно е там. А я кажи сега, мама, какво работи? Тя дава на хората парички за колички. За малки колички. Не, за големи. За големи коли. Да. Добре, трябва да ми кола. Трябва да сменям колата, идвам да взема пари после. Ама така без нищо. Който иска кола, дава му пари и той си... Трябва ли да ги връща после? Те й дават също малко парички, а и тя им купува колите. Това е много хубаво. Значи дам малко пари, тя ми купува голяма кола за много пари. Да. Хубава професия. После ще се запознаем лично. Ти, сега песничка или стихче? Песничка. На пианото е Пламен. Готов е? Разкърши пръстите. Развирва се. Давам ти микрофона. Ти си сега звездата в нашото шоу. Смело, силно, успех. Маригадо, хайде на нива. Маригадо, хайде на нива. Болна съм, не ме канете. Болна съм, хич ме не бива. Маригадо, хайде на жътва. Маригадо, хайде на жътва. Болна съм, не ме канете. Болна съм, хич ме не бива. Маригадо, хайде на огън. Маригадо, хайде на огън. Болна съм, не ме канете. Болна съм, хич ме не бива. Маригадо, хайде на хора. Маригадо, хайде на хора. Ще дойда да си потропна. Ще дойда да си потропна. Да, хубава народна песен. Откъде я научите? Ми от детската. Детската градина. Хубаво. Ти каква ще станеш, като пораснеш голяма? Принцеса докторка. Принцеса докторка? Да, И добре, кое ще станеш първо? Докторка или принцеса? принцеса. Как се става принцеса тук? Винаги с Попо Найчо имаме разногласия някакви. Ти какво мислиш? Как се става принцеса? Мисля, че първо трябва да си грациозна, за да станеш принцеса. Видя ли бе, ти искаш кашкавал, масло и кайма? Елегантна филийка, намазана с кашкавал. Тънка, тънка. А пък аз си мисля, че трябва човек да намери принца на живота си. Даже и да не си грациозна, като те харесва така. Не. Добре, както ти кажеш. А докторка? Ми, Как се става докторка?
Като учиш в колежа на докторите. Пожелавам ти пълен отличен в колежа на докторите и най-голямата грация да станеш най-грациозната принцеса. Красива усмивка. Аплодисменти. Чакай маничко, първо получаваш един подарък от нашото шоу. Един заек да ти носи късмет. Ти на колко си години? На 4. А откъде си? От София. Я да видя кой дойде с теб. Ето ги там, здрасти. Кои са тези хора? Тати и мама. Я първо да поговорим за баща ти, че най-сладко маха. Той какво работи? Управя колите. Ти затова си рали. Какво? Тя е от ралито. Така ли? А мама какво работи? Дава на хората кафе. Това е много хубаво, още по-хубаво. За да не заспиват пред волана. Така е, на ралито. Да не заспиват, когато са на рали. Рали? Каква си подготвила, песничка или стихче? Песничка. На пияното е Пламен. Давай, ти си смело, силно напред, успех. Леля заба, забулана, ах каква е мазелана, да работи тя не сте, а пък иска да яде. Леля заба, забулана, ах каква е мазелана, да работи тя не сте, а пък иска да яде. Ча. Много смешна песничка, откъде я знаеш? От детската. Много хубаво. Я ми кажи ти каква ще станеш като пораснеш голяма? Гимнастичка. Можеш да правиш нещо сега. Да. Какво? Нещо от гимнастиката. Шпагат можеш ли? Да. Я да видим. Как се прави? Браво! Чакай малко. Чакай, задръж си аплодисментите. Изправи се. Ай сега, тук застани на почтената стълбичка си качи, получаваш златен медал. Не, златен медал не, но едно зайче от нашото шоу веднага ти подаряваме за шпагата. Сега напред към камерите, усмивка. Ти си вече олимпийска шампионка. Аплодисменти. На колко си години, Божидаре? 4. Откъде си? От София Западен парк. Браво, няма се загубиш, значи. Я да видим кои дойдоха от Западен парк от София. Здравейте! Коя е тази компания? Я се разкажи за тях. Тази правата коя е? Мама. Другата до нея, която помаха? Не знам. Не знаеш? Някакви хора разбраха, че отивате в кой по-пълна и ви се лепнаха за компания, така ли? Да. Не ли познаваш тази жена? А он е си другия до нея, който се смее, човека, мъжа. Исках да кажа, извинете. И той се казва Пепи. Той се казва Пепи, познавам. А другата сега до него, която е седналата, не можахме да разберем коя. Не знаеш коя е. Някаква. Добре, както и да е. Я да видим сега песничка или стихче. Стихче. Искам от те силен глас. Напред към камерите. Сега си звезда в кой по-най. Любими думички обичам, по-книжки да чета, да сричам и мисля, че друга няма. По-сладка думичка от мама. Щом мама някъде замине, денят за мен е година. Ни скачам весело, ни пея, все чакам писънце от нея. До мама ли съм, като птичка, гугукам сладко, гургуличка, а няма ли я седнат ничем? А не иде ли, видели, че иде тичам, от всичко мама най-обичам. Как е щастлива твоята майка след това изпълнение. Как ще те оженим, бе, ти, ако си се така покрай майка си? Ще се ожениш ли някой ден? Не знаеш. Майка ти като каже, ще изпълняваш. Добре, я ми кажи,
нейната професия каква е? Не знам. Не знаеш. А ти знаеш ли какъв ще станеш като пораснеш голям? Рицар. Рицар! Да. Какво правят рицарите? Убиват чудовищата. Убиват ли ги или ги убиват? Убиват. Убиват. Защо убиват чудовищата? Защото са лоши. Че това нашето чудовище е много добро. Гледай го, има си играчка чудовище. Я го виж. Виж го де. От другата. Изплаши се малко, де! Той е рицар. Не ме е страх. Трябваше да го стиснеш за гушата направо и да го удушиш. Нали? Да. Сега, Божидаре, искам от тебе красива усмивка към камерите и аплодисменти за смелия рицар. Който гука като горголичка при майка си. Ето едно зайче. Подарък от нашето шоу. О, здравей, приятелко Александра. Ти на колко си години? На 4,5. О, много интересна прическа имаш. Може ли така леко да се наведеш да я видим? И аз се завърти. Кой ти сплете така? Мама. Я да я видим. Здравейте. О, имаш и сестричка, май. Да. Как се казва сестричката ти? Рози. На колко е години? На 10. Тя е голяма. А мама какво работи? Ходи ли на работа? Да, работи на компютъра. И какво се прави на компютър? Винаги съм се чудил. Значи, виждал съм компютър, но какво се прави на компютър, не знам. И аз не знам. И не си ли виждала какво работи? Виждала съм, ама съм го забравила. Така е, то се забравя. Един път, като ти мине през монитора. Добре, песничка или стихче, какво ще изпълниш? Стихче. Стихче ли? Да. Не беше ли песничка? Ало, слънчице. Обеща да изпълниш ало, слънчице, чухте много добре. И защото го изпълняваш по-хубаво от стихчето. Ще помисля още. Чакай, така като мисли човек, трябва да се чеше по главата. Така. Айде, давай. Вземи микрофон. Добре. Ало, слънчице, моля, покажи се на децата слънчице, топло усмихни се. Той изкочи. Мамо, бурно покосливо е, нали? Какво? Нищо, направиха. Бурно пакосливо е, вече и морето. Търсят те по всичките утрини адреси. Слоните сред птичките, слънчице къде си? Ла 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 ла, ла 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 ла, ла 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 ла, ла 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 ла. Я ви кажи, ти каква ще станеш като пораснеш голяма? Балерина. Стига бе, няма места вече за балерини, всички искат се балерини да стават. Няма места, няма свободни места. Има. Няма? Има. Няма, кажи, Попанайчо, има ли свободни места за балерини? Значи аз съм главния балетист и хореограф и да ти кажа, няма. Да бе, има. Добре, значи ще станеш балерина тогава. Да. Красива усмивка, балетен поклон, аплодисменти. Получаваш един подарък от нашото шоу. Дени, здравей! Здравей. И ти имаш много хубава прическа. Аз се навиди така лекичко. Леле, какво сплитане. Откъде си ти, Дени? От Стара Загора. А на колко си години? На 4,5. Да видя кои дойдоха от Стара Загора да ми помахат с ръчичка. Здравейте, охо, голяма компания. Една бабка, свяко, Половината салон е от Стара Загора тук, заедно с Дени. И аз само мама да видим да помаха с ръчичка. Здравейте. Мама, къде е? Горе. Там с бебето. Да. Аре, каква е? Тя сигурно си гледа бебето, нищо друго не прави. Мен ме гледа. И тебе те гледа. Ти помагаш ли тя да гледа бебето? Да, аз си помагам, нося кафе, мляко. Браво, а пееш ли му стихчета, песнички? Без стихчета. Само песнички. За нас какво си подготвя?
Стихче. Стихче за нас! Така, на бебето само песнички, за нас стихче. Имаме изключителното удоволствие да чуем едно нещо, което тя е подготвила специално за нас. Давай, Дени. Скача живо и игриво, качериче качериво, от високата ела полетя като стрела към самото сухо панче, но го боцна остро транче. Ох, боли, въздъхна тежко, загна всичко чичо ешко, взе от твоя гръб игличка, нежно го погади личка. Боцо тук, боцо там, трънчето извади сам. Много медицинско стихотворение. Ти каква ще станеш като пораснеш голяма? Докторка. Разбира се, щом така медицинско беше и изпълнението ти. Пожелавам ти да станеш много добра лекарка и да нямаш много пациенти, което означава, че всички ще са здрави. Стана най-добрата докторка. Най-добрата ще станеш, виждам го в очите ти. Красива усмивка. Аплодисменти. Най-добрата е най-усмихнатата лекарка. Едно зайче. Да си гушкаш. Здравей. Ти как се казваш? Калина. На колко си години? На 4. А откъде си? От София. Я да видим кои са с Калина тук на шоуто. Здравейте. Кои са тези жени? Мама и баба. Мама какво работи? Мама работи в магазин за обувки. И тя има хубави обувки. А твоите? О, и твоите са много хубави. Песничка или стихче? Песничка. На пианото е Пламен. Ти си с микрофона. Успех, Калина. Стройна се Калина вие на брега осамотени. Птиче сява клони сприта с нейни вейчици зелени. Умуден по тяхна сянка, аз отбих се да почина. Така ми тайната си сподели сама Калина. Той ме прегърнал склони, аз съм негове спляла. На сърцата, що се любят и смъртта не раздяла. Уморен, дълго аз стоях и слушах, там под сянката унесен. И това, що чух и спях го в тази моя тъжна песен. Браво! Да, не бяхме слушали така от Васил стари градски песни. Откъде я научи? Като гледам, баба ти най-много подсказваше. Да. От не? Баба, как се казва тя? Баба Дочи. Да не е певица. Не е певица. А каква е? Просто ме гледа. А просто те гледа. Просто една пенсионерка баба гледа. Всеки ден на работа, баба ме гледа, тата отида също на работа. Много хубаво. Ти каква ще станеш като пораснеш голяма? Режисьорка. И защо? Защото много добре режисирам. Какво режисираш? До сега каква е твоята творческа биография? Я ме режисирай малко. Кажи нещо да направя. Не съм станала жабо. Тя не е станала, Бабе, ти жало. си жаба, не съм жаба. Добре, какви са бъдещите ви творчески планове? Снимам куклите ми. Това е много хубаво. Значи си телевизионна режисьорка. Ще те вземе в нашото шоу за режисьор. Красива усмивка към камерите и към нашия режисьор Румен Юроков. Аплодисменти. Здравей, как се казваш? Емо, На колко си години? на 7. Откъде си, Ема? От центъра. От центъра. Я да къде дойдоха от центъра, тук до Цар Самуил 32. Ето го, този човек там. Виждаш ли го? Баща ти сигурно. Да. Как се казва той? Иво. Какво работи?
Инженер. А ти барабанист. Я удари на барабана да чуем. Как се свири на барабан? А какво ще изпълниш сега? Песничка. Давай, ти си. Не е песничка, стихче беше. За баба Марта с барабана. Баба Марта бързала, мартенички бързала, бели и червени, първо на гората, да листат листата и после да дойде всичките, щъркелите птичките. Първия певец, кози хубавец, и после на градините да цъфтят гергините и латинки ялени и бушури шарени и ябълки да зреят, круши да жълтеят, а пък на дечицата, вързана ръчицата, мартенички чудни, да са ръсни червени, да са разнобудни, да растят за смени. А барабана за какво беше? За украса. Е така, нали в началото го чухте, че свири. Ти какъв ще станеш като пораснеш голям, емо? Зеления фенер. Какво? Зеления фенер. Ще станеш зелен фенер. Зеления фенер. Защо искаш да станеш зелен фенер? Не фенер, а зелен фенер, който има пръстен и може да и от него могат да се появяват истински фигурки и се бие срещу злото в галактиката. Аз се сетих! Това е като железния светилник, ама ще е този път фенер. По-модерна концепция. Красива усмивка има към камерите. Аплодисменти. Лекичко, спокойно. Един подарък от нас. Здравей, Мария. Здравей. Ти на колко си години? На 3,5. А откъде си? От София. Кои са с Мария тук? Я да ги видя. Къде? Тате ли? Здравейте, тате! Песничка или стихче? Песничка. Хайде, стихче майче беше. Не бе, стихче. Стихче. И аз така се спомням, че стихче беше. Хубав, силен глас. Давам ти микрофона. Ти си. Аз съм българче, обичам нашите планини зелени и българче да се наричам, първа радост е за мене. Аз съм българче свободно, в край свободен я живея. Всичко българско и родно, любя, тача и милея. Аз съм българче и расна, ни велики славно време. Син съм на земя прекрасна, син съм на нашето племе. Ето виж, аз съм син. Денко са ми сини, риската ми е сини. Целият съм син почти. Ти каква ще станеш, като праснеш голяма? Барелина. Защо баща ти какво работи? Нещо в операта ли? Полицай работи. А той полицай, избъднала му се е мечтата от кой папа, най всички искат полицай да стават, ама не знаят колко е трудно. Добре. Бъди фризьорка. Ти като фризьорка. Не. И полицайка и фризьорка. Не, балерина и фризьорка. Да. Ще бъдеш. Да. Добре, красива усмивка към камерите, Мария. Ще ти покажа стъпките. Така ли? Я да ги видим, извинявай. Да видим стъпките сега. Ама напред към камерите се обърни. Обърни се напред, камерите те снимат. Я да видя стъпките какви са. Това е спяща красавица, току-що се събужда и се разтърква очите. Това е балета. Добре, един подарък имаш от нашите шоу, Мария. Едно зайче, чакай малко, ето така, застани пред сцената, обърни се към камерите и аплодисменти за Мария. Ами така, на балерините така, развълнувани от спектакъла, малко се притесняват. Да видим сега. Най-артистични деца. В края на нашото шоу. Почваме подаръците. В края на нашото шоу за най-артистични деца определихме Калина и Александра. Те получават по една тротинетка от детски продукти Чиполино и по една каска да карат безопасно тротинетката от швейцарски каски от фирма Микро. Ето това е. Вие сте много артистични. Точно такива деца търсим за нашето училище за артистични деца. Опанай.
А сега продължаваме нататък с подаръците. Ако искате да участвате, 6 и 7 април, 10 и 12 часа, улица Стар Самуил, събота и неделя. Елате. Благодаря. И ето ги, мис Попанай, край на нашото шоу. И мистер Попанай, край на нашото шоу. Казах аз, най-хубавите мъже ходят с такива прически. Вие получавате подаръци. Първо, от верига детски магазини Марсел Тойс. Това е за тебе, приятелю. Чакай, не го хващай, че ще има, после ще си го разгледаш. Ще има още. Всички деца, които са тук, получават лакомство и 1 час игра от Капела Той, от Капела Плей, а пак вие получавате в Капела Плей и ваучер за 3 месеца. Игра. Ще получат, всички деца ще получат подаръци от издателство Хермес. Гледай, за лека нощ приказки. Заповядай, това е за тебе също така. Продължаваме с подаръците. За всички деца ще има детска паста за зъби Билка Лайф. Заповядай, това е за тебе. Ето и по един календар от същата фирма. Това е за тебе. И продължаваме с подаръците. Ще има също така от Марни играчка, за тебе кола с пътни знаци и камера за проследяване на нарушенията. И за тебе също една много интересна играчка да си направиш сама кукла. За всички деца ще има също така и играчки Зим. А сега да видим. Михайла, искам да те питам нещо. Ти ще се омъжиш ли за Божидар? Не, Защо? аз не искам. Ами не иска да се омъжва, съжалявам, приятел. Стиснете си ръцете и се поздравете като приятели и победители в днешното шоу. Хайде, поздравете се! А пак ви, уважаеми зрители, вижте каква тортичка ще си хапнем тук веднага зад края на нашото шоу. Любезно предоставено от бутикови торти Росита. Чао!